бяхме много, не бяхме цял свят, но имахме човек до нас във всеки път. Когато всичко падаше без глас, ти тихо оставаше до нас. Не търсеше изгода или чест, не идваше при нас за интерес, а просто носеше в своята душа онази рядка истинска доброта. Колко е хубаво да имаш един приятел верен, дори светът да стане чужд и студен. Един човек да хване двете ти ръце и да остане до твоето сърце. И както ти за нас би минал през пожар, готови сме за теб на всеки удар. Защото истинските хора се познават в беда, не си отиват, щом настъпи тъмнина. Имало е нощи пълни с мълчание и дни, в които губехме дихание, но ти стоеше винаги до нас, дори когато болката крещи без глас. Не ни остави в нито един момент, дори когато всичко беше лед. И за това знай, каквото и да дойде, до теб ще сме, дори светът да се обърне. Колко е хубаво да имаш един приятел верен, дори светът да стане чужд и студен. Един човек да хване двете ти ръце и да остане до твоето сърце. И както ти за нас би минал през пожар, готови сме за теб на всеки удар. Защото истинските хора се познават в беда, не си отиват, щом настъпи тъмнина. Не искаме богатства, нито славен път, щом имаме човек застанал с нас до гроб. Защото в този свят на маски и лъжи едно вярно сърце струва хиляди съдби. Колко е хубаво да имаш истински човек, който е до теб във всеки тежък ден, който не брои какво е дал и колко е спасил, а просто те обича с начин тих и мил. И знай, приятелю, каквото и да стане, до тебе ще вървим във всяко време. Защото вярната душа е Божий дар, поценен и от злато, и от цял олтар.